Завъртаме дантен, дясната ръка излиза напред, тялото се завърта леко наляво. Завъртаме тялото надясно, завъртаме дантен, ръцете отиват надясно, надолу. Тежестта е в десния крак, местим тежестта от десния към левия крак. Завъртаме дантен, ръцете се вдигат. Започваме да местим тежестта от левия към десния крак. Прибираме ръцете. Влизаме с тежестта към десния крак. Блъскаме с двете ръце. Гредния кош свободен от тежест, дантен по-тежък. Тежестта се носи изцяло от десния крак, пръстите на левия крак докосват земята. В това видео ви представих движение от 9-позиционната форма на Grandmaster Chun Se-1. Благодаря ви за вниманието. Ако видеото ви е харесало, моля абонирайте се за нашия канал, така ще имате достъп до още видеа.